Аз много се радвам, че повода, по който сега се срещаме с теб, това е ревюто тази вечер на дизайнерски център Ария Суникат. Ти от кога познаваш Светла Димитрова и Митко Кръстев? Митко специално го познавам от 89-та година и сме много добри приятели от дълги години, но не бяхме се виждали, честно да ви кажа, но 10 години не сме се виждали. А пък Светла я познавам също от много отдавна. Много контакти не съм имала с нея, но с удоволствие бих работил с тях и ще работя. Стига те да искат и без пари, и с пари, няма никакво значение. Така че ценя ги като много големи професионалисти, много голям техен поклонник съм на техните ревюта. И с удоволствие ще направим едно шоу съвместно. Тази вечер ти ще имаш поздрав към тях с твоя песен. Какво ще изпълниш? Мисля да изпълня две песни от моят последен албум, който издадох в Южноафриканската република преди 2 години и половина с Polygram. Заглавната песен Grande Amore, голяма любов, и една моя песен по моя музика, тя е на английски язик, I just can't stop, просто не мога да спра, и един дует с моята колежка Румяна Коцева. Необяснимо. Кое е онова, което от теб те свързва с модата? Интересен въпрос. Какво ме свързва? Кое е онова? Не, аз съм човек, който приема всякакъв стил на обличане и аз съм по принцип отворен човек към всичко, към всякаква мода. Обичам ексцентричните облекла, обичам и по-официалните. Всичко ми отива. На хубав човек всичко му отива. Така че и по-шарените работи обичам. Бе, по-ексцентричен човек съм си аз. Човек на изкуството. Кое е общото между твоята музика и модата, която обичаш? Любовта. Любовта. Това е общото. Пее за любов песните си, а модата се прави с любов. Мисля, че това е най-същественото. Сам ти иска да ни разкажеш повече за твоя престой в UR, за твоя албум, който си издал. Да, значи подписах договор с най-голямата звукозаписна къща Polygram, с филиал Йоханесбург, Южна Африка, през 1997 година, за 3 години. Направих албума си 1998 септември, излезе на пазара, имаше голям успех и бях поканен в техните държавни телевизии на интервюта и на живо. Бях представен като голяма европейска звезда, която за тях Европа, няма значение дали си в България или Румъния или в Испания, за тях това са европейски държави. И много ми беше приятно. Големият техен ежедневник Sunday Times писа в неделното си издание за мене. Между другото, аз работих и като сервитьор доста време преди да подпиша договор. Трябваше да се издържам по някакъв начин. Периода ми на престой в Южна Африка беше доста труден в самото начало. Пък и изобщо не съжалявам, че съм работил и като сервитьор, защото научих друга професия, научих така, усъвършенствах английския си език, запознах се с много техни звезди, техни големи величия там. С кои? Южноафрикански винаги познават и те са си там техни местни големи звезди. Така че да ги кажа, те не са популярни по целия свят. В Южна Африка са си известни. Един от певците се казва Стив Хофмайер, той е голяма звезда. Той има 8 албума. Или Андре Шварц, също голяма звезда тяхна. Но също с техни негърски звезди се запознахме. Тяхната негърска музика е малко по... Доста по-различно от негърското звучение на американската, примерно американски ритъмен блуз или соло музика. Те си имат специфични техни ритми. Бренда Фаси е една от техните големи звезди. Но какво да ви кажа, това е една държава, където никак не е трудно да се живее. Много българи отидоха там, но много и се върнаха, като мене. Аз лично се върнах, защото има доста големи престъпления в Южна Африка. На два пъти щяха да ми убият. А белите хора поголовно бягат от Южна Африка, защото има такъв някакъв негласен апартеид. Всичко в момента е за черните. Всичко имат втори черен президент, Табо Мбеки се казва. И приоритета е за черните. Белите се страхуват да живеят. Такава е политиката, за съжаление. Кое поддържа там твоята енергия? Да. Кое там поддържаше твоя дух и енергия? Вярата, че ще успея. Честно да ви кажа,
Аз съм първият български изпълнител, който е направил албум с Polygram и се гордея да го кажа. Сега като се върнах в Южна Африка, беше, докато бях в Южна Африка, мой брат прави реклама, че съм направил такъв албум. Вярно, много колеги ми завидяха за това нещо, но това си техен проблем. Трябва да се спомене това нещо. Така че аз съм много амбициозен човек. Аз знам какво има в мен, че имам талант, че съм упорит, вярвам в положителното. Аз съм човек с положителна енергия, аз не се отчаявам лесно. Бях готов да започна всичко да работя в началото, както ви казах, и като продавал съм и така наречените харвардски програми. Ходиш по домовете, продаваш ги на английски язик и майките и бащите трябва да ги купят. Купуват тези харвардски програми за възпитание на техните деца. Беше доста трудно. После станах сервитьор, ви казах, докато купих си велосипед, тръгнах из Йоханесбург в музикални агенции, музикални компании, докато не се запознае с различни хора от този бранш. И така един ден се запознах с гърци. Има много голяма колония от гърци там. Те ме харесаха много. Аз бях на една тяхна сбирка и един от гърците, мой приятел, който стана в последствие, Майкъл, той ми запозна с един собственик на CD Shop. И така той ми даде пък визитната картичка, съответно на моят бъдещ продуцент Ян Босер. И така се свързах с моят бъдещ продуцент в Polygram. Ходих на прослушване, пях дори на живо, представих си всичките 6 албума, които бях издал до този момент в България. Беше много впечатлен и след 2 месеца той ми се обади по телефон да ми каже, че иска да сключи договор с мен. Искам да ви кажа, че просто бях на седното небе от радост. Имах всъщност и още от 2 компании искаха да правят нещо с мен, но когато Polygram ми предложиха, аз просто преустанових. Те бяха по-малки компании, разбира се. Polygram си е световно известна компания. Тя вече се казва Universal, ако нашите зрители не знаят. Вече не съществува така компания Polygram. Просто името е Universal. Та винаги куража, смелостта, амбицията ме е държала и това, че аз съм, Господ ми е дал талант, глас, който трябва да бъде реализиран. Аз това и отидох в Южна Африка. Човек се разочарова, за съжаление, от много неща. И се върна. А какво очакваш от шоуто тази вечер? Ами големи емоции. Тук знам, че има доста разнообразна, разнолика публика. Така да наречем хомосексуални, хетеросексуални, бисексуални хора, всякакви. Аз обичам да съм сред такива хора, че да ви кажа. Те ми дават така настроение, емоции. Аз много хора познавам от този бизнес и от в тези среди, така че мисля, че шоуто ще бъде страхотно. А според теб, кое е посланието, което носи модата на Светла Димитрова и Арес Уникат? Посланието? Да се обичаме взаимно и да не се мразиме и да си правим само добро. Със сигурност е това. И аз благодаря. Живи здрави! Успех на вашето предаване и на вашата телевизия!